благодаря тебе, оркестро. Аз ви отделям 16 часа, 1 минутка ли бъде за нея. Извинявай се, бъде. И вама кара 40 лева. И продължаваме с тебе.
Продължаваме с Митко и Златка. 50, 100, 150 дават, нека бъдат живи и здрави. Обръчети, Осалиус, дала 50 евро, нека бъде живи и здрав. Окар Пенчи, дала 50 евро, нека бъде живи и здрав. Погрижи само.
Thank you.
казах Яша Койчо и казах о! Яша Койчо! Yeah!
ганчос, дават 100 лева, нека бъдат живи и здрави. И така, очакваме гостите, VIP гостите от София. Хайде, гости! Хайде бе, братя! Чекай, че сме родени от една майка и един баща. Ела ти тука, много обичам. И така, искам да поздравя едно младо хубаво семейство. Маличо, Безна, после си има да. Искам да поздравя Билхан, едно хубаво младо семейство. Искам да се погрижи за това прекрасно ангелско семейство. Оркестро, музика за прекрасното семейство. We'll be right back.
Маестро, няма втори като вас. Благодаря ви много. И така продължаваме с подаръците за младото семейство. Стоилчо дава 100 лева. Нека бъде жив и здрав с цялото семейство. Ники дава 100 лева. Нека бъде жив и здрав. Панайот дава 50 лева. Нека бъде жив и здрав. Гончо на Зарко, сина, дето му зарежда баба ми, фата. Дава се цена, нека бъде жив и здрав. Най-добрия хляб за Горка, Лина, Ариана. Който поиска ти дай, господа. Бащата на Маричо, Чичо, Коля. Нали знаете кой има ли? С кюсмицата ли, дами господа? Дава 200 за сега. 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 български банкноти, дами и господа, нека бъдат живи и здрави. Наши гости, вин гостите от София. Продължаваме с оркестър Билхан Мачев, Бабати и Асачо! Хиляда български лева, нека бъдат живи и здрави гостите! Продължаваме с оркестър Билхан Мачев! Мамати, я съм чул!
свършвам да пее. Боли ме одна,
vira se sua Нека бъде жив и здрав с цялото семейство. И така, стойки се. Чакай, чакай. О, батко Бори, 100 лева. И така, искам да се даря на батко Бори. Ало, камера. Аз и моята жена се даряваме на батко Бори 100 лева. Нека бъде жив и здрав и ние. Благодаря ви много. И така, продължаваме с Иван, няма да кажа Иташка, 20, 40, Иван Гашника, Тигара, извинявам се, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, рада, нека бъдат живи и здрави. И така, има ли други? Няма, няма. Има ли? Алелуя. Така продължаваме. И така и... Ей, на частата му на Геннадка, нещо паща ли? И как е тука? Дала 50, 100, 150 лева дава нека бъда живи и здрави. Така, някои други? Оркестро! Музика! Музика! Осу!
прекрасна госпожа. Thank you.
красивите момичета! Тошкос, Павал Тошкос, Арнака Илиас,
40 лева. От точно зали нула към мал пасе с 50. И мима да ласенес, вода 50 нека бъда, че ви здрави. Данчо зла, 100 лева. Шабо китариста, 50 лева, нека бъде жив и здрав. Митко Мите, 100 лева, нека бъде жив и здрав. Благодаря ви много, че са дарихте всички заедно. Така, продължаваме, Билхане, дали той, дали ти, вижте го иска. Дай му сега, брат.
Благодаря. Аре, бе, братя! Никъс не е постаря, Армани! Аре! Кючека, Армани!
не са били сте. И така, чакай малко, брат. Да видим после два часа, ако искате да играят моите приятели. И така продължаваме с... Ой, брам. 100, 200 лева да река бъде жив и здрав. Оланис! 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева да река бъде жив и здрав. Цялото семейство. И така продължаваме с... Ославец! 100, 150 лева да река бъде жив и здрав. Цялото семейство. Така продължаваме. Мобочери окушко, да и как тя? Давам 100 евро, нека бъдат живи и здрави. Кайсайма. Ало, Мариане, Кайсайма, лака на ринга. 100 евро до нака и ми причин Кайсайма, нека бъдат живи и здрави. Мамало, Данчо, става 100 евро, нека бъдат живи и здрави. По хорда са, ги се освобождете ни скорост. Нека бъдат живи и здрави, малкия слави. Маркус да Ярза. О, Маркус да Ярза, да ли Ирландия? 150 лева. Даряват 150 лева на малата семейство, нека бъда живи и здрави. О, Марианес, да и сега дават 200 лева. Катя да радостинец. И Катя да радостинец на 50 евро, нека бъда живи и здрави. Така. Мамал Жорос, дава 150 лева, нека бъде жив и здрав. Састай! Англамандо, ваче мачо! Давай! Няма, Митко се Ясия! 100, 200 лева дават, нека бъдат живи и здрави! О, Банко Чикис! Гело Бутята, нощна смена, 40 лева дават, нека бъдат живи и здрави! Обучение Огарчос, дала 100, 200 лева! И сега има талгате, му вчера гачо за регулавате 100 лева, нека бъде жив и здрав. Така, има ли други? Така, и вчера и сега има да му вчерим Мариани. Ай, лави, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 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 Мурумнеса дали така и печетка, да ги му почини Марианес. Не мурумнеса дали така и печетка, да ги му почини 200 лева там, е ги бъде жив и здрав. И така, има един болеса. Не, най-посили, най-посили, къде да нагрядам. Нека дава 6 минути и чеки горго. И така продължаваме, обожнаре стари дола, 100-200 лева дава, нека бъде жив и здрав. Ласенес, Скорпион такси, дарява на малко семейство. 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 420 и 40, и 60, и 80, 500, 520, 540, 560, 580, 600, 620 и 40, и 60, и 80, 70, 70, 20, 40, 60, 80, 80, 20, 40, 60, 80, 90, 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
ти така така. Така е, клиентия бут от Скорпион Такси, клиент и са много жив и здрав да си брат. С цялото си семейство, Бог да ти благослови. Мято, бля, ти спеча! Кой си ти, бе? Ами, аз съм. Витко, зла, 50 лева, нека бъде жив и здрав. Уимета и Ване. Фани. 50 евро. 100. 150, 200 евро. Кой е това, бе? Име, мата си, бе, здрав. 200 евро дава, нека бъде жив и здрав. Така, има ли други? Други! Але, мячно, бе! Аз съм Андриано. Андриано, ама заради тук, че си посерам това, че я нажада е чула клиента, нещо си сте ми длаго на мадарето. Ако няма ли бе сърмато си? Е, сърмато си. И така, мировни да рекла пълз, да бе. Мабе, па се сходи, футъл, мадачо.
Представлява, нека бъде жива и здрава тя със семейството си. И така, Билхане! Билхане! Не са армада, си жив наш калта, че ха са армада. Ясно, Билхане! Брадърс! Ела тук е, брат, аз помислих учили за пари ти, бе. Ела тук е. На нощта. Билхане! До година, това време пасика парира. Бождане, без ахака чирас. И така, Билхане! Брадърс! Покажи се за тези най-хубави момчета, молете са. Значи искам, а правам да бага на Карлсън. Това е Харлсън. Я по-родели. Ама, айде Арка даш. Най-ново, най-ново, най-ново! Най-ново, най-ново, най-ново! Аме, турско! Турско! Ама ново, ново! Истанбул!
Ya sha, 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 ya
Bom, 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 bom